Тази вкусна салата е изключително богата на витамини, минерали и полезни мазнини и е част от нашата трифазна диета за отслабване. А ето и необходимите съставки. Една краставица, нарязана на парчета, един домат, нарязана на четвъртинки или купчета по ваш избор, една червена или зелена чушка, отново нарязана, една втора глава лук, отново нарязана на тънки филийки или кръгчета. Тук ще използваме 1 до 2 печени чушки, 2 супени лъжици зехтин, 1 супена лъжица ябълков оцет, сол и подправки на вкус и малко лимонов сок. Начин на приготвяне. Подгответе абсолютно всички продукти, като ги нарежете. Краставицата, доматите, чушките, лука. Смесете всички зеленчуци в една голяма купа. След това отгоре сложете подправките, сложете супената лъжица зехтин, сложете супената лъжица ябълков оцет, лимоновият сок и може да се насладите на изключително вкусната салата. И за още полезни видеа не забравяйте да ме последвате.